Уважаеми зрители на Blitz Live, намираме се на терените на 57-мо спортно училище, където ще поговорим и с капитана на Левски Пламен Андреев, тъй като той е един от големите фигури, които подкрепят благотворителната кауза в помощ на Вики, Виктор Попов, който на 16 години обаче е с коварно заболяване и се стараем да му помогнем в лечението. Пацо, ти как разбра за този случай и сигурно веднага си откликнал на молбата да присъстваш? Да, разбира се. Тренирал съм тук много време при да премина школата на Левски и като извъннат първите треньори в футбол, няма как да не се откликнеш веднага. Кой ти е първият треньор? Любомир Грозданов. Бил си при него като малък, да. И после на Герена. После на Герена. Добре, искаш ли, какво би казал на момчето в този труден момент? Той в момента играе най-важния матч в живота си. Това тъкмо ще я кажа, че той в момента играе най-важния матч в живота си. Ние сме тук да помогнем с каквото можем. Една хубава кауза. Надявам всичко да наред и възстановяването да мине по план. Ти си предоставил специална твоя фанелка с надпис за Вики, да вдъхнеш още повече кураж. Еми, надявам се, тази фанелка от целия клуб. Надявам се да му помогнем да мине през тази битка. Друг път участвал ли си подобни инициативи? Участвал съм, но не е било така да дойдеш, да играеш, да забавляваш, да подкрепиш едно момче. Ето играеш с, с момчета, които не са професионални футболисти. Страхуваш ли се да не те контузят, препрежаваш ли ги, да не ти влизат остро? Не, не ги препрежавам. То тук всеки е дошъл в една кауза, никой не досега не е влизал остро, да. Така че всичко е наред. Няма война. Няма война, няма. Обаче с екипа на Левски е съвсем друго. Там се хвърляш ежедневно в яки битки, тежки мачове. Каква е равносметката ти за полусезона? Сметката ми за ползора е за един страхотен старт и след това за колебливи два месеца, в които не можахме да покажем пълния си потенциал. Ти на момента беше разпълнен на кръст. Очакваш ли го това нещо и искаш ли да кажеш нещо на феновете, тъй като търпиш доста критики? Това е абсолютно нормално. Гледам да не се влияя от тези неща. Огромно ли е напрежението да си вратар на Левски? Ами то свикаш напрежението. В началото, като почнах да игра, имах огромно напрежение, но в момента вече съм свикнал с него и знам как да се справя. Натрупах доста мачове. Натрупах доста мачове, самочувствие. Добре, в трудните моменти кой ти помага? Сигурно тренерския щаб, дъхват ли ти допълнително кураж? Тренерския щаб и съотборниците ми оказаха много голяма подкрепа и разбира се, най-голяма ми оказаха семейството. Хората до теб? Хората до мен. Какво искаш да се случи през новата година? Какви са целите пред Левски, тъй като ето малко странно, шокиращо, дори отпаднахте от купата на България от Хебър? През новата година Левски няма какво да губи. Той трябва да трупа само победи. Няма, не може да остави нещата да продължават по този начин. Мисля, че всички ще гледаме да се реваншираме по най-добрия начин. Ти самия отчиташ за последните месеци, че са доста лоши за клуба. Предвид резултатите. Шокирахте ли се и вие от това отпадане от Хебър? Еми, разбира се, бяхме доста. Обстановката беше доста гадна след това отпадане от Хебър, обаче взимахме го и ти след два дни изиграхме още един мач с Ботевград, с който спечелихме. Какво искаш да кажеш на феновете? На феновете им пожелавам на първо място да са живи и здрави, пожелавам им весели празници и да не спират да ни подкрепят и само Левски. Весели празници. Весели празници, мерси.